What up? Здравейте, приятели! Започва Your Voice, мен Даяна. Днес в студиото очаквам много специален гост. Кой ще ми бъде на гости? Гледайте, ще бъде много интересно! Много ми е приятно да посрещна в студиото на Your Voice очарователната Деница Караславова. Здрасти, Дени! Здравейте! Как се чувстваш? Много ми е приятно за пореден път да бъда тук и се чувствам страхотно. Изглеждаш невероятно, почти... Всъщност, още по-красива си, отколкото те виждаме във видеото, но и във видеото си невероятна. Поводът да ми гостуваш е песента Сълзи от олово, която ти изкара. Много зареждащо парче, много цветно и различно видео. Искам да ми разкажеш малко повече за вдъхновението за песента. В интерес на истината много я мъдрихме тази песен, как да стане, но с помощта отново на Светлин Къслев, с който работих и по първата песен, така успяхме да позиционираме нещо, което и на двамата ни харесва, след което вече и компанията Monte Music одобриха проекта и започнахме да работим по нея усилено. Имахме проблем с припева, но всичко... се взе в ръце, когато се намесиха всичко и всъщност стана тази красива песен. Аз съм много доволна от крайния резултат. Аз нямам търпение да ти задам въпросите, които са оставили хората, твоите фенове в нашият сайт thevoice.bg. Ти си отговорила даже на един от коментарите. Ще има ли песен с други изпълнители? Песента е страхотна, имаш прекрасен глас. Жак Иванов е написал това в сайта ни. Много ще се радвам да направя с всеки, който желая с мен да направи също обща песен и така да направим една колаборация. Иска ми се артиста, с който работя, да бъде така много цветен, интересен и да има собствено виждане над нещата, защото точно такива моменти, в които човек мисли извън рамките на нормалното, тогава се получава най-хубаво. Такива ли качества трябва да имат хората, които работят с теб? Да са супер освободени и да мислят извън кутийката? Да, много искам точно по този начин да процедирам и да работя с хората, защото когато мислиш в една определена рамка, ти спираш развитието си, а аз искам да се развивам все повече и повече и затова мисля извън рамките на нормалното. Виждаме те в една много интересна светлина, даже те виждаме и зад тавуана. На колко години си в момента? На 16. Тоест, да. Значи, лирическата героиня във видеото е зад вулана и шофира, да. Може да шофира. Добре, също така, споделяш обаче в текста, чие дело е текста? Ами, общо. От мен тръгна основната идея, заедно с Светлин Къслев направихме основата на цялото нещо, след което Владимир Ампов-графа допринесе също за текста и така стана един, смятам, доста смислен текст. Важно ми беше да кажеш, че и ти имаш пръз в текста, защото там споделяш, че химията ти е сложна, така ли е на практика в живота? Интересно и че ми е сложно, обаче всичко се получава, когато положиш усилия, така че полагайте усилия, наистина има резултати. Гледайте, защото ще стигнем и до рубриката Tips, в която Дени ще ви даде нейните най-най-успешни съвети за справяне с живота като цяло. Друг въпрос е оставил Атанас Статев. Той е писал, кога ще дойдеш да покажеш как се плува. Успех с новия ти хит. Може би това е твой приятел или познат? Ами, не се сещам точно в момента, тъй като аз не помня имена. Извинявам се, за което просто имам проблем с имената. Но да, плувам. Плувала съм 2 години, но от известно време съм спряла да плувам и не ходя така често на тренировки ми, колкото да ми да разпусна. Най-интересният момент в видеото, според теб, би ли ми споделила преди да го пуснем, да го видят и да чуят самата песен нашите зрители? Кой е най-интересният, интересният, забавният, нещо, което на теб ти се е запечатало в съзнанието и нещо, което разбира се би споделила само тук при мен, не при Ейбо в Zoom. Да, добре. Най-интересният момент ми беше как ще се справя с танците, защото аз по принцип не съм танцор, имах хореография снимането на песента и в самата песен. И 3 дена преди да заснемем песента бяха едни страхотни тренировки. Аз получих мускулна треска. Това за мен беше един такъв ад, да го кажа, но ми беше забавно с хората, които работя. Така че горе-долу нещата се уравновесяваха с тежките тренировки и шегите, които бяха между тренировките. Балета във видеото е невероятен, цветен, атрактивен. Да. На определен балет ли се довери?
Аз не го избрах балета, но много съм благодарна на No Name Dance Academy, които всъщност бяха вътре и най-вече на Руцица Терзийска, която беше хореографа на цялото нещо. Много съм въодушевена, че се запознах с толкова слънчев човек. Вижте видеото и чуйте самата песен Сълзи от лово, за която си говорим с Дени от самото начало на рубриката. Насладете и сега, след малко продължаваме. В рубриката Team Voice тази седмица имам въпрос към нашата аудитория и въпросът е: срещали ли сте идола си на живо и ако да, с какво впечатление ви е оставил? Дени, ти си мой специален гост днес в студиото, така че задавам този въпрос и към теб. Първо, кой е твоят идол? Музикален идол. Аз нямам музикални идоли, тъй като подкрепям всички, които се искат да творят и да показват себе си чрез музиката. Но може би най-големият музикален идол така от малка беше Михайла Филева и с нея като се запознах, а имам и честа да работя с нея и ми е така малко, първи момент беше, добре да има, аз са тук, защо съм тук? Тя е там, аз да отида ли там, да се заговоря ли с нея, но всъщност тя се оказа много приятен и усмихнат човек и много се радвам, че имах възможността да се запозная с нея. Ако и вие имате подобна история, може да ми пишете през сайта ни, през формата Сподели с Даяна или в Instagram профила ни. Сега продължавам с въпросите, оставени от твоите фенове, които искам да похваля. Прекрасни са, въпросите са страхотни. Калоян Тодоров е написал, ще правиш ли песени на английски по слепис Супер си? Благодаря за послеписа. Всичко може да очаквате от мен, тъй като аз не искам да се застоявам на едно място, за да бъде интересно и забавно и да покривам критериите на по-голямата част от аудиторията от хора. Смятам, че е нужно да правя различни неща, а пък и на самата мен ще ми е много по-забавно, ако правя различни неща. Определено си човек, който е отворен към всякакви абсолютно бъдещи творчески, да, проекти. Мислила ли си за албум, отново пита Калоян. За да направя албум би трябвало да имам много повече песни, но се надявам в бъдеще да направя албум, да. Работиш ли по проекти сега, в момента? В момента точно не, но имаме идея да започнем да работим по нов проект и се надявам да още повече да се хареса от хората. С кои от българските изпълнители си се представила в общ проект, в обща песен? О, с много. Моето въображение е голямо, признавам си. С много хора съм си се представила в проект, но бих се радвала наистина с абсолютно всеки, който желае да направи проект също с мен. Още веднъж го повтарям, да. Да направим заедно песен, тъй като емоцията е различна, когато направиш с някой друг. Когато си сам, да, показваш себе си, готино ти е, но когато е споделено с някой друг е много по-различно. Следващия въпрос, оставен в сайта ни, е от Рангел Кушничарски. Тъй като си родом от Първомай, а Първомай е столицата на тракийската музика, би ли създала поне една своя собствена тракийска народна песен? Честно казано, за да изпълнявам тракийска народна песен, аз трябва да уча и да направя различна постановка на изпяване и така нататък, тъй като народното пеене е съвсем различно от музиката, която аз правя, но със сигурност бих направила, тъй като в момента е много актуално да направиш ремикс някоя българска песен, бих направила нещо с български мотив и даже съм убедена, че ще направя по-нататък. Аз ще го чакам с нетърпение, защото аз обожавам българския фолклор. Нели Нелито е написала, мечтаеш ли да се качиш на световна сцена и в коя държава, страхотна си? Кой ли не си мечтае да се качи на световна сцена? Това е нещо голямо и голямо призвание, ако реално го направиш и всичко това просъществува. Представям се на световна сцена, защото аз много обичам хората. Обичам да виждам позитивни хора срещу мен и усмихнати, и още по-хубаво ми става, когато аз допринасям за тази емоция. И да, представям си се. Пожелавам ти го от сърце. Благодаря. Рангел също е написал, тъй като в предаването, в което участва реалити формата, изпълни песента на Михаил Маринова и Павел и Венци Венц, листата падат. Би ли създала обща песен с Михаил Маринова? Абсолютно бих. Аз смятам, че тя е артист с голяма дарба
има страхотен глас и често, между другото, си слушам песента, колкото и да е изостанала във времето. Просто самата песен е изградена по страхотен начин и много, много, много я харесвам. След малко ще си говорим още за вдъхновенията на Деница Караславова, каква музика я зарежда и какво кара да се чувства още по-добре. Останете с нас! В рубриката Your Voice Quiz ми е много интересно да питам моите гости за техните музикални предпочитания и днес моя специален гост в студиото е Деница Караславова. Дени, каква музика напоследък те зарежда? Слушаш ли с удоволствие? Аз слушам всякаква музика, зависи от настроението ми, мога да си пусна класическа музика, мога да си пусна българска народна музика, но предимно напоследък си слушам българска народна музика, не знам защо. И една от любимите ми песни всъщност е Кафао свири и си я слушам много често напоследък. Ти ми сподели по-раничко, че би направила такъв проект с фолклорни мотиви. Аз нямам търпение да чуя такова нещо от теб. Смятам, че много добре ще ти се получи. От популярните изпълнители има ли някой, който ти харесва, чието развитие следиш? Определено. Има много артисти, които страшно много ми харесват. Една от която наистина е Ариана Гранде. Тя е много... много продуктивна стана напоследък и харесвам музиката и харесвам това, че всеки път има нещо ново, което зарежда хората. И ти се стремиш към това. Да, определено. Сподели ми по-рано, ти винаги бягаш от това, което е било досега. Да, определено бягам. В новата песен, кои бяха предизвикателствата и кое е новото? Всъщност в самата песен е много странно, защото се сблъсква един такъв чувствен текст с бърз и ритмичен ритъм и двете правят едно, всъщност двете се сблъскват, но на мен точно това сблъскване страшно много ми харесва, защото искам да има мистерия в цялото нещо, искам да има точно това нетипичното и аз всъщност към това се стремя. Сълзи от улова се казва песента. Защо са от улово? Защото тежат? Защото са преклено наситени от емоции? Нека тръгнем от там, че всъщност уловото е тежък метал и когато го свържа с сълзи, някак си си представим, че е с много тежки сълзи и много си скърбил, за да станат сълзи от улово вече. Но в един момент в песента си казвам, каквото стане, бе, аз не съм вече кротка и няма да играя в твоя сън, затова няма нужда от тези сълзи от улово. И да, точно това е посланието всъщност, че сълзите са тежки и в тях има много емоция. Няма как обаче без тежките сълзи да преживееш нещо, изобщо. Добре, а понеже сподели, че харесваш Ариана Гранде като световно известен популярен изпълнител, изправихме я в битка срещу Селена Гомес. Много интересно. Коя би избрала от двете? Много ми е трудно, тъй като Селена Гомес има специфичен тембър, разпознаваем и прави много интересни неща. А и много ми харесва колаборацията и с Cardi B. Но съм повече към Ариана, тъй като тя е продуктивната в момента и искам да я подкрепям до край. Добре, айде тогава. Една много продуктивна рапърка, Cardi B, която и ти спомена, изправихме срещу Ники Минаж. Коя от двете би избрала? Това е много сложно и много харесвам и Ники Минаж, и Карди Би, но не знам, може би Ники Минаж е по-точно по типичния рап се води да реди думи, докато всъщност Карди Би се стреми да направи с готина мелодия, пак речитатив, но с готина мелодия отстрани. Има много готини песни, които ме зареждат страшно много и си ги слушам също вкъщи, доста често. От мъжете на световната музикална сцена имаш ли някой любимец? От мъжете? Ох, ми те са много. Аз веднага ще споделя моите, аз обожавам Ед Чиран и даже юли месец съм на концерт, за който нямам търпение. Бруно Марс ми е един от любимците. О, да, определено Бруно Марс ми е един от любимите. Много ми харесва също тембъра му, начина на изпяване и това, че всеки път е супер чил в клиповете си. Харесва ми Шон Меднес. Наскоро имаше концерт и така гледах някакви лайвстримове от различни мои приятели, които бяха на концерта и много така ми хареса. Добре, продължаваме след малко разговора с Дени. Останете с нас.
В рубриката Your Voice Tips си говорим днес с Деница Караславова, която е мой специален гост в студиото на Your Voice. Дени, в тази рубрика аз давам по принцип съвети на аудиторията, но днес искам ти да дадеш твоите топ 5 съвета за справяне с живота. Много интересно. Не мога да ги подредя точно по списък. Както ти идват. От 1 до 5. Но със справянето с живота да помисля. Значи, едно основно, което аз много така си го спазвам напоследък, е да игнорирам, когато хората ме гледат лошо и да не се въодушевявам толкова от думите им, тъй като знаете, че когато човек го излъчат на екрана, той автоматично става различен за останалите и е много по-трудно да общуваш с някого, когато вече си публична личност. Но и на мен лично ми беше много трудно в началото, когато се запознава с някой, дали не е лицемерен към мен, просто да иска да общува с мен заради това, че ме дават някъде или прави нещата, които ми харесват. И затова напоследък дружа с определени хора и с хора, които бяха до мен от самото начало до този момент, за които много им благодаря, те се знаят кои са. Второто, което бих казала на хората така, да се забавляват. Забавлявайте се до край, изобщо не се ограничавайте в нещата, които искате, дали сега пък трябва да спазвам диета за лятото, или пък дали да отида на този купон, онази там ще бъде там, аз няма да ходя. Забавлявайте се до край, наистина това е едно от най-важните неща. Трето, но не и последно по важност, разбира се, е образованието. За мен е много важно аз да си завърша образованието в училище. Не е безмислено, повярвайте ми. Аз обичам, примерно, когато заговоря с някого, да съм по-компетентна от него. И наистина нещата, които учите в училище, понякога чисто от така обща култура, ще ви послужат в живота. Определено не трябва да го изпускаме това нещо. Ти имаш ли план какво ще учиш след като завършиш училище? О, да, определено имам. Тъй като съм на мнение... четвъртото! Тук ме подсети за четвъртото. Четвъртото е да си поставите цел. Защото и много по-лесно се постигат мечтите, когато си ги поставите като цели. Защото тогава цялата енергия, която имате, просто я събирате в едно и я насочвате в една пътека и тя, повярвайте ми, става по-бързо реалност. Ти вярваш ли в силата на мисълта? Определено вярвам. Откакто започнаха да ми се случват точно тези неща, тъй като в един момент започнах да си мисля, какво ще е аз да бъда там, да бъде си мен да интервюрират. Обаче в един момент това стана реалност и дори не можах да повярвам и от тогава разбрах, че силата на мисълта наистина е нещо важно. Когато искаш нещо и полагаш усилия, то става реалност. Аз вярвам и, че записването на мечтите ви, т.е. на целите, както каза Дени, кара по някакъв начин да се сбъдват лека по лека. Така че, ако можете, имате време и възможност, записвайте мечтите си и след време се връщайте, преглеждайте, за да видите колко напред сте стигнали. И петия съвет, който би дала? Петия съвет, който искам да дам на всички, но може би трябваше да го сложа на първо място, е да бъдете хора. Да бъдете човечни, да бъдете добри, защото, повярвайте, независимо колко неща ви се случват, дадете ли добро, ще получите рано или късно, защото аз съм се убедила в това, може би някои ме смятат за наивна, дори аз самата в определени моменти се смятам за наивен човек, но наистина колкото повече добро правим, толкова по-добре се чувстваме. Абсолютно е така. Продължаваме след малко. Останете с нас за финал. С Деница Карасалова си говоря в студиото на Your Voice. За финал оставихме най-вълнуващото. Наближава твой рожден ден на 14 юни. Да, точно така. Какво искаш да се случи? Ето, не е много близите. Има време. Има време. Да, да помислите какъв подарък да ми подаде. Шегувам се. Пожелай си колко искаш сега. Следващия път, при следващия повод да се видим, следващата песен, ще те очаквам да го студим. Какво искам за рожденият ми ден? Да. Рожденият си ден, никога не го празнувам на датата, защото се пада през седмицата, аз съм ученичка, в повечето случаи е втора смяна и е малко по-трудно. Но когато на датата... задължително го празнувам със семейството, защото за мен е много важно хората, които са
са ми дали живот и които са ме отгледали по някакъв начин, да споделя с тях този миг, защото, повярвайте, освен за самите нас и за тях е страшно важно да отпразнуват поредната година в, как да го кажа, помадряването и порастването на един човек. Страхотно е да видиш усмивките на лицата им, дори да не е техния рожден ден, те го смятат като свой, просто защото съм им дете. И смятам, че определено с родителите ми е много забавно да празнувам. А когато празнуваш с приятели, как си представяш вълшебното най-готино парти? Аз или съм парти ли е изобщо? Ами, да ви кажа, и в двете крайности мога да се забавлявам, но наистина, за да покрия критериите на всички, в едната част от вечерта седим тихо и играем на столни игри, защото аз много се забавлявам с това. Аз много обичам. Да, много обичам. А в другата част от партито, така да го нарека, вече е парти, се слуша музика и се забавляваме. Разбира се, в рамките на нормалната, защото за мен е важно човек да държи авторитет. Добре, вие слушайте песента Сълзи от Олово. Аз ти пожелавам много успехи за бъдещето. Благодаря много. С нея. И ти пожелавам много-много прекрасни емоции до следващото ни виждане в студиото. Благодаря.